Здравейте, хора! Днес ще пробваме Лава Бер пред Танди Студио. Не знам, ето сега ще го пробваме. Много е хубаво, много. Розовото ми е любимо. Така че искам да благодаря на Анди Студио, които се правят с него TikTok и казват къш, на баба компотите са по-хубави. Това не е вярно. Това е много хубаво. И да благодарим на Анди Студио, че ни измисли ето такова сокче. Да пиеме всичките деца. Които не го харесват, може да не си го купуват. Искам да кажа, че хака на Кариси не ми харесва, защото има вкус на Red Bull. Пила съм го, не хейтва хак. Но има вкус на Red Bull, на енергийни напитки. Значи това не го купувайте, деца. Лава Бер си купувайте, най-доброто.